Добро утро на Христо Христов, разследващ журналист. Поканихме те по темата защо си отиде Кирчо Киров. Доста се смяхме с Азен, като почнахме сутринта и обявихме така. Всъщност ти беше човека, който осъди, когато те още беше директор на Националната разузнавателна служба и не искаше да ти даде документи. Това коя година беше във връзка с... 2006-та година. Да, добър ден на вас и на зрителите. Да, така беше. И тогава се сблъсках с това усещане, което витае с новината за тези злоупотреби, за които се говори вече в Националната разузнавателна служба. С един манталитет на безконтролност и на едно такова положение, че тази служба е над закона. Защото представете си, в българския съд, когато ние съвсем основателно, аз и моите адвокати от програма Достъп до информация, искаме архиви, които са свързани с дейността на една тоталитарна комунистическа служба. Всъщност трябва да кажем, че Националната разузнавателна служба е правоприемник на Първоглавно управление на Държавна сигурност. Се стигна до положението, че адвокатите на генерал Киров твърдяха, че няма закон, който да задължава директора да предоставя каквито е да е документи. Нещо, което беше абсолютно... Колко се интересуват и от... заради този случай или заради професионалният интерес към темата, колко се интересува от това в какво състояние е в момента Националната разузнавателна служба? Като е правоприемник на първо... доколко е запазила манталитет, нрави, порядки, характер. Не, самия Кирчо Киров всъщност има кариера в Държавна сигурност. Той си е кадрови служител на Първоглавно управление с школа в КГБ. Шокиращото е, че в България има две специални служби, които при трансформацията на Държавна сигурност и до ден днешен, 23 години след краха на комунизма, са единствените държавни органи или институции, които са привилегировани да работят без закони. Това е Националната разузнавателна служба и Националната служба за охрана. Охранда. Ако се върнем години назад, ще видим, че вероятно те в една част са извършвали своите задължения, но от друга страна те бяха съпътствани с серия публични скандали и двете служби, но сега говорим за... Сега ще стане страхотен публичен скандал, ако това, което се промъква по вестниците, вече излезе с факти, нали? Като например огромни злоупотреби с средства за уж вербуване на чужди агенти. Сега малката тайна на НРС е... Че тя има безотчетни пари. Не. По-скоро е, че това е служба, която е насочена да осъществява своята дейност извън пределите на България. Това е разузнаването на България. Но след промените, до голяма степен тя извършва своята основна вербовъчна дейност на територията на България. Тоест, тя вербува своите агенти тук. Защото първо, това е много по-лесно. Това не крие риск. Сега, друго е да отидеш агент под прикритие, кадрови офицер, да вербова в съвременния свят, в която и да е държава. Изключително трудно, рисково и така нататък. Освен това, при извършването на тези вербовки, вие знаете, че изобщо при осъществяването на тази дейност от НРС, тя използва специални разузнавателни средства. Вие да сте чули през 10-годишния мандат на президентът Георги Първанов да се е говорило за отчетност и за използване на специални разузнавателни средства, да сте чули Народното събрание не да сме, контролира, няма да чуеме. То и журналистите не сме чули, което също е, нали, с малки изключения тук да те посоча на тебе, но и журналистите не сме чули да търсят информация, отчетност някаква. То не може, когато аз завеждах своя иск за достъп до тези архиви, прецених, че защото в последващата крачка в съда е аз да докажа легитимно сезиране на директора на НРС, аз не мога да отида на Хайдушка поляна 12, за да подам, тъй като там няма нито пропуск, нито се допускат лица. По принцип това е една действително много специална служба. Тя е секретна служба. Но в крайна сметка върху нея през тези 23 години нямаше контрол. И тук, за да бъдем обективни, трябва да споменем, че такъв контрол липсва
липсваше и при предишните президенти. Петър Стоянов, даже аз си спомням едно негово изявление в края на мандата му. Не, а и така предшественика на Кирчо Киров, нали, сега депутат от СДС Димо Гилров, не допринесе много за прозрачност. Тук пак трябва да говорим за менталитета. Значи ние като общество, а предполагам, че... Защото можеше и Димо Гилров да ти даде досието. Можеше, ма той не изпълни закона, защото трябваше да се декласифицират от 2002 година. Точно така. Той продължи още 2 години в този период, ако не се лъже, до смяната на Кирчо Киров. Как си обясняваш сегашната ситуация с Кирчо Киров? Първо това, че от шеф, там как се води, директор на НРС, стана съветник на Бойко Борисов и... така да се каже, внезапно с полетялата го съдба. Забеляза се една политика от идването на ГЕРБ и специално от както министър-председател е Бойко Борисов, че той се стреми действително тези кадри, които по някакъв начин са работили за държавата, дори формално, говориме формално, същия беше и случая с Петко Сертов, шефът на ДАНС, да не бъдат уволнявани, т.е. да получат някакво продължение, макар и не кариерно развитие. Т.е. те да бъдат съхранени в полза, да работят в държавени интерес. Прилича, да. От друга страна, по този начин се изземват възможностите на тези хора да предизвикват скандали, защото ако се върнем към един по-предишен директор, генерал Бриго Аспарухов, на него по парата му сърба правителството на Филип Димитров. И ние знаеме как, с откровени компромати. Много искахме да го примамим за един коментар Бриго днес, но не можахме да го открием по телефона, както се казва. Е сигурно, но беше интересно, ще би било интересно да можем да му зададем няколко въпроса. Е много важно да споменем и във всички случаи може да се използва тази българска поговорка, че не е луд този, който яде зелника, а този, който му го дава. Значи аз имам закон и отчетност и контрол. Защото с ДАНС, за да бъдем пак обективни, с ДАНС какво стана? Правителството на Станишев прие закон, но никакъв контрол. И вие знаете, когато дойде следващото управление, какво установи вътре, как се използва тази специална служба, контролознавателна служба. В случая аз бих припомнил, че съм писал неколкократни коментари и ще припомня едно обещание на бившия президент Георги Първанов на втория му мандат, вече кандидат за президент втори мандат, 2006 година, в който той каза, че едно от основните му задължения и усилия през втория мандат ще бъде приемането на закони за НРС и за НСО. Разбира се, това си остана с едно такова предизборно обещание. И проблема, ако търсиме къде е заровено кучето, ако мога да използвам този израз, това е точно при трансформацията на държавна сигурност 90-та година. Защото тези две специални служби, които са на пряко подчинение до тогава на председателят на Държавния съвет Тодор Живков, защото знаете, че държавна сигурност е един от основните лостове за неговото управление, се трансформират в... т.е. те си сменят имената, табелките си сменят. УБО става Национална служба за охрана, първо главно става Национална разузнавателна служба. Така, но те остават към Държавния съвет, т.е. към председателят. И тяхната трансформация... Колко пари да са злоупотребили в НРС? Така като се опитваш да си представиш и да си помислиш. Бюджетът на Националната разузнавателна служба от това, което си спомням при едно предишно изслушване на директора на Националната разузнавателна служба в Народното събрание, във вътрешната комисия, от порядъка на няколко десетки милиона. Но тук въпросът ще опре не само до това какви суми са харчени и дали действително има такава дейност, както се промъкна вече в медиите, че са харчени средства за вербоване на агенти в чужбина, вероятно те са вербовани тук, като дейност, за да се извличат пари. Освен това, ние не знаеме... Значи, това е специална служба, която има и поддържа специални секретни квартири. Кой знае, например, колко агента
смисъл, не казвам, че трябва обществото да знае. Така, нещо, въпреки, че е, няма закон. Но все някой трябва да знае извън тази служба. Не. Извън директора, само директорът. Да. Пряки отговорник е президента. Директора може да реши, че ни трябва примерно 10 000 агента или 20 000 агента или 50 000. Вероятно те имат някаква отчетност, но споменаваме, значи това е тайна на самата служба. Аз предполагам, че те имат някакви доклади в Народното събрание, но в крайна сметка Народното събрание, въпреки че сме парламентарна република, е показало, че тази специфика на специалните служби става особено така гореща, когато има скандали, както и сега. Тоест, ние при всичките тези години не сме видели Народното събрание или Вътрешната комисия да може да осъществява контрол. И затова проблемът на НРС е в органът на контрол. И аз тук ще припомня нещо, което абсолютно много малко хора си спомнят и изобщо пък вероятно не си изпомня чак толкова подробно. Това беше 92-а година, скандала с македонската сделка. Тогава Министерски съвет в лицето на правителството на Филип Димитров се обърна към Конституционния съд с искане за тълкователно решение да се произнесе къде трябва да се намира, под кой контрол НРС. Правителството на Филип Димитров падна много бързо и когато дойде правителството на Беров, Министерски съвет изтегли този иск в Конституционния съд. Приемането на националната стратегия стратегията за национална сигурност, ГЕРБ допуснаха една грешка. Там още трябваше да се реши къде да бъдат структурирани тези служби. Защото когато говорим за една национална стратегия, винаги става въпрос за една разнователна общност. Това са цялото така разклонение на специалните служби. И ако трябва да бъдем, и аз ще се позова на юристи, с които съм говорил, а и човек като отвори Конституцията, като прочете, член 105 алинея 2, гласи много ясно, че Министерски съвет е държавният орган, който осъществява националната сигурност. Но поради политическите борби и по времето на СДС, между Петър Стоянов и правителството на Костов, президента да не губи правомощия, тази служба оцеля в едно пълно безконтролно управление. И тя си просъществува 23 години без закон. Обаче човекът, който трябва да отговаря дали знае и дали е осъществявал контрол, това е Георги Първанов. Аз пак казвам, всеки директор всеки човек, който има менталитетът на тази безотчетност, на тази безконтролност, завещана още от то е интересно, а още едно нещо, кой е писал този доклад на базата, на който сега премиера? Доклада го е писал наследника на Кирчо Киров, а сега влиза и Сметна палата там. Значи съвсем редно е, когато идва един нов директор, той да провери какво заварва и човек, който... След 10 години. Той беше 10 години генерал Киров на този пост. Всъщност по време на целия мандат на Георги Първанов. Да се надяваме, че новият президент няма отношение към службите и няма, т.е. би могла стане промяната, за която ти говориш. То вече се говори и се и така, почти сигурно е, че Националната разузнавателна служба ще премине към Министерски съвет, но Българския пак няма политически... да има закон за разузнавателната общност, ми, доколкото се чува... Да, пак ще има отделен закон. Лобото ще така, отиде, че имаме... ще остане при президента, първо главно ще отиде в Министерски съвет. И при нас общо взето е така, много индианци, малко вош, много специални служби. Каква е тази ефективност? Ето, виждаме поредната служба с злоупотреби. И това показва, че политическият елит не е съумял да използва правилно тази оперативност, която позволява. Ние знаем само, че директор на Националната разузнавателна служба е задължен да предоставя на президента, председателя на Народното събрание, министър-председателя един и същ доклад за своята дейност. Но не знаем дали е един и същ. Но дали в този доклад има и финансова отчетност. Никой не знае. Това трябва да... Добре, ще е интересно да се разбере колко пари са откраднали. Много ти благодарим за коментара и анализа в нашето предаване. Ние продължаваме... С кратък тизър. Ама в съвсем друга посока ще се хвърлиме след това. Веселин Маринов, да.
Веселин Маринов ни е на гости. Как бяхме формулирали темата за народната любов и женските сърца? Да.